Здравейте! Честито лятно слънцестояние и честит Международен ден на йога! С днешната кратка практика ще поздравим Слънцето. Ще е много лесна и кратка, за да може всеки да се включи. Заставаме прави, изправяме хубаво гърба, раменете. Ще направим една кратка дихателна техника, която може да се прави и седнем, но аз реших да съм навън, да се свържа освен с Слънцето и с Земята. Заставаме прави. Ще вдишваме през дясната ноздра и ще издишваме през лявата ноздра. Дишането се казва Сурия Ведана. Сурия означава слънце, а Ведана пронизващ. Дясната ноздра символизира слънцето, а лявата ни ноздра символизира луната. Ние ще стимулираме слънчевия канал. Лявата ръка е в Джанана мудра. Докосваме палец и показалец, другите пръсти са прави. А дясната ръка е в Вишну мудра. Свиваме показалец и среден пръст, другите пръсти са прави. С палеца запушваме съвсем леко дясна ноздра, а с безименен пръст запушваме леко лява ноздра. Съвсем леко в основата, без да натискаме. Вдишваме през дясна ноздра и издишваме през лява ноздра. Бавно, спокойно, без усилие. Започваме. Вдишваме дясно, запушваме ляво. Запушваме дясно и издишваме през ляво. Отново запушваме ляво, вдишваме през дясно. Запушваме дясно и издишваме ляво. Продължаваме така. Дишаме колкото можем по-бавно и по-пълно. Съсредоточаваме се само върху дишането, нищо друго няма значение в момента. Още няколко повторения. И последно. И ще направим още едно дишане, свързано с движение. Стабилно стъпили, отворени стъпалата на широчината на таза, изправен гръб, прибран корем. Приплетаме пръстите, вдишвайки, обръщаме длани напред. Обръщаме ги нагоре към небето, протягаме се, повдигаме се на пръсти и издишваме ръце през страни. И отново вдишваме, потягаме нагоре, повдигаме на пръсти. И искаме да опрем небето, хубаво се оттягаме. И издишваме, пускаме долу. Продължаваме.
последен път. Разтърсваме ръцете, да им дадем малко почивка. Отваряме краката широко. Вдишваме, отваряме ръце в страни, лек наклон назад, поглед към небето, усмивка. Отваряме се. Издишваме и се прегръщаме, загъваме гърба, братичка надолу. Вдишваме, отваряме сърцето нагоре. Издишваме и се прегръщаме. Вдишваме. Поздравяваме слънцето. Издишваме, поздравяваме себе си. Вдишваме, отваряме. Издишваме. Още няколко пъти. Последно повторение. Отново разтърсваме ръцете. Ако сме събрали напрежение там, да го отпуснем. И ще отпуснем цялото тяло, разтрисвайки цялото тяло, удряйки петите в земята, отпускайки цялото напрежение в земята. Отдаваме го да го преработи. Леко встрани. Вдишваме и издишваме. И забавяме темпото. Оставяме лява ръка върху гърдите и дясна върху корема. Изправен гръб. Затваряме очи за момент. И насочваме вниманието отново навътре. Следим дишането. Усещаме топлината и енергията, която генерирахме с тези практики. Наслаждаваме и се. Усещаме слънцето по кожата си или си представяме как то ни докосва. И усещаме земята под нас, дори да сме в апартамент. Може да извикаме това чувство, как сме стъпили на истинска земя, на пръст, на пясък. Спомнете се тези усещания. Свързваме се с слънцето и се свързваме с земята. В един баланс, който се образува в нас. Дишаме. Спокойно, бавно, дълбоко. Даваме се няколко минутки тишина, спокойствие само за себе си. И можем да благодарим на Слънцето за живота, че благодарение на него има живот тук.
за топлината, която ни дава, за нежния допир, за светлината, за усмивките, които ни предизвиква. Вдишваме, издишваме, пускаме ръце и вдишвайки ръцете през страни загребаме цялата енергия, от която се нуждаем и си я прибираме в нас, в центъра си. Вдишваме, издишваме. Намасте. Благодаря, че бяхме заедно. Поли, да кажеш здрасти.